Здравейте, аз съм Александра, това е Stellar Mind, пространство за астрология и коучинг. Днес ще разговаряме за темите на месец август и по-конкретно неговата втора половина, като ще се съсредоточим върху пълнолунието в Водолей, което ще се реализира на 19 август в 21 часа и 26 минути. След малко ще му обърнем подобаващото внимание, но преди това ще се спрем на едно събитие, което ще бъде ключово от месец август до лятото следващата година. Това е квадратурата на Сатурн и Юпитер. Двете социални светски планети, които обикновено образуват кралския съвпад. Знаем колко важни са тези планети в нашата натална карта, защото те определят нашите граници, от друга страна амбициите ни. И цялостно, когато работят заедно в екип, ни позволяват да сбъднем своите мечти и желания, да се реализираме като личности, като част от едно общество, да покажем на какво сме способни и да вървим нагоре по стълбичката на успеха. Сатурн и Юпитер са ключови изобщо за развитието на едно общество и през годините и поколенията са насочвали фокуса към различни ценности и приоритети, които са били водещи. До 2020 година Сатурн и Юпитер имат своя цикъл в земните знаци и всъщност може да видим през тези 20 години многото промени, които са свързани именно с възхода на материалното, може би до някъде с концепцията как трябва да се печели, колко трябва да се печели, разбира се, с установяването на нови правила, с падането на режими. От 2020 година декември станахме свидетели на съвпада на Юпитер и Сатурн в Урановия знак Водолей. Уранов, разбира се, свързан с бунта, с големите промени. Това беше една от темите, разбира се, на годината, защото виждахме толкова неща, които се случват. Бум на технологиите, от друга страна криптовалутите, всичко, което се случва в държавите. Имахме затварянето покрай пандемията, разширяването на комуникацията по друг начин, който е комуникация от разстояние, така както Водолеят умее да я прави. Всъщност направихме един много голям скок в бъдещето, принудени от други обстоятелства, и тук ще бъде един лайт мотив, който ще изведа като акцент на нашия разговор, и то е как да превърнем недостатъка в нещо, което може да бъде полезно за нас. Видяхме го много добре по време на Юпитер и Сатурн. От една страна Сатурн, който стяга обръджа, държи ни в хватка, буквално невъзможността да излизаме навън, да комуникираме. И от друга страна Юпитер, който се развихри във Водолея с съвсем нови идеи, защото много често, когато сме притиснати от обстоятелствата по един или друг начин, се налага да станем пластични, да измисляме нови решения, а в това много често се раждат и възможностите за цяло едно поколение. Изключително важен е този кралски съвпад и тук бих искала да кажа, че на Сатурн по принцип трябва да отдадем заслуженото и да напомним, че това е планета на структурата, която не винаги цели да ни ограничава. Напротив, комбинацията от нейната устойчивост, Сатурн, разбира се, управител на Козирога, възможността да изгражда иерархия, да пази основите, да създава здравословните граници, без които иначе ще се разлеем и вероятно няма да съществуваме и няма да може да свършим своята работа. Както сме говорили друг път, Сатурн е свързан с нашата кожна обвивка, с нашата костна система. Какво би било без Сатурн всъщност? Така че нека да не забравяме, че границите много често не са ограничения. Границите са възможност да бъдем структурирани и да се придържаме към нещо, което е дългосрочно и важно. Поговорихме за основата, всъщност този съвпад е едва началото. Съвпада в въздушния Водолей, разбира се, е съвпад в въздушните знаци, които ще са новия 20 годишен цикъл на кралския съвпад. Сега ние ще видим квадратурата между Сатурн в Риби и Юпитер в Близнаци. И какво означава всичко това? Това е първата квадратура след съвпада, след срещата на тези планети. Тук се е свързан и първият конфликт, през който преминаваме всички ние под управлението на тази квадратура, която владее небесното пространство. Тук е възможността да отскочим. В днешният ни разговор ще говорим за доста квадратури и опозиции, тъй като наистина през втората половина на август ще видим едно напрежение, макар и да не ми се иска да използвам тази дума, наистина ще има събуждащо раздвижване, което често ще бъде с излизане от познатата зона.
И така, когато говорим за Сатурн и за Юпитер и за тази квадратура, може да предвидим няколко неща. Тук е отново бунта на старо срещу ново. Макар Юпитер да не е Уран, Юпитер иска своето разширение. Да, той може би не гледа толкова надалече, така както го прави Уран, но със сигурност очаква да има мащаб, да се разгръща така както пожелае. Сатурн не обича всичко това, Сатурн не обича и промените. И тук, разбира се, е голямата наша тема, какво правим и как се озоваваме в бъдещето, което може би ще ни предложи нещо ново, нещо по-добро, но ние към момента резистираме и не желаем да бъдем там. От друга страна, тръгвайки си от познатото, трябва да си вземем тази структура, която работи добре за нас, защото в никакъв случай не бива да пренебрегваме Сатурн, който е свързан с нашите принципи, с интегритета, с възможността да сме устойчиви. Тук е нашият авторитет и всичко, което сме изградили пред самите себе си и пред останалите. Първата квадратура между Юпитер и Сатурн ще се реализира именно в деня на пълнолунието на 19 август. След това ще я видим на 24 декември и след това през юни месец 2025 година. Забележете за какъв дълъг период става въпрос и през определени месеци ние ще се връщаме към този вътрешен или външен конфликт. Стеснението, ограничението срещу неограниченото. Винаги, когато разговаряме с клиенти какво да правим с тези квадратури, защото те са на лице. Много често са части от нашата натална карта, а тогава се оказва, че това е един конфликт, който носим вероятно за цял живот. Това, което трябва да направим, е да разберем от една страна как конфликта може да бъде двигател и да спомогне за случването на нещо по-добро, и от друга страна, разбира се, как тези планети могат да си подадат ръка и да заработят заедно. Това, което забелязваме, е, разбира се, че Сатурн е в знака на Рибите, където има една дълбочина, има сантимент, има нещо, което остава таинствено, мистериозно, има много голяма емоция. Със сигурност няма да може да избягаме напред с Юпитер в Близнаци, който е ведър, който иска да опознае света. Няма как да забравим всичко, което носим, защото с този Сатурн сякаш са много от темите, които са теми на цели поколения, теми може би на нашия род, теми на нашите принципи. Сега много от нашите принципи ще бъдат изпитани и ще продължат да съществуват тези, които наистина работят добре, които са пазени от нас с цената на много усилия, но и с най-дълбоките ни убеждения. И именно сега е момента да видим на къде сме се запътили, какво искаме да бъдем различно и как да съчетаем най-доброто от старото с възможностите на новото време. Вероятно ще видим всичко това и в отражение на събития около нас. Да държим на своите принципи е нещо важно. Нашите принципи ни обуславят и кои сме ние като личности. Много важно е обаче с помощта на Юпитер и на Уран да успеем да разберем как може да превъзмогнем определени наши спирачки и да се опитаме да разширим своя светоглед. Да разберем дали нещата са такива, каквито сме ги чули, разбрали, дали няма някаква друга гледна точка, която да е по-реалистична и която да допуснем дори и да не ни е съвсем по вкуса. Говорим за квадратура и вероятно ще се сблъскваме неведнъж с неща, които не ни импонират напълно, но които трябва да приемем, че са част от новото време. Сатурн остава много голяма тема преди пълнолунието, затова ми се иска да обърнем внимание на няколко дати, преди да стигнем до 19, макар че започнах с това. Сами разбирате, че на 19 имаме и пълнолунието с суперлуна, която е изключително близо до Земята и съответно ще бъде много силно, много интензивно. Тогава и квадратурата, която се реализира вече в точните градуси. Но нека си оставим няколко минути, за да си кажем нещо за 14, за 15 и за 18 август. И така, първото, с което започваме, 14 август, имаме съвпад на Марс и Юпитер. Изключително добър съвпад и макар тук да имаме вече сходящи квадратури, да има определено напрежение, което витае, имайте предвид, че това напрежение може да бъде усетено като нетърпение и отново казвам да бъде изключително задвижваща сила. Не се гответе за конфликти и за битки.
Гответе се за това да преодолеете изключително много неща в самите себе си и да се справите с обстоятелствата. Да повярвате, че можете, макар понякога нещата да са по-трудни, отколкото ви се иска. Юпитер и Марс ще дадат невероятна сила от гледна точка на енергия, на размах, на усещане, че можем. Възползвайте се от този ден, въпреки че сме все още в ретрограден Меркурий, върнете се към стари ангажименти, но такива, които бихте искали да се разгърнат, да се разраснат, да станат нещо мащабно и важно за вас. Естествено, помислете си как искате да работите по своята воля, каква е енергията, с която се свързвате в момента. Дори използвайте планетите и тяхното архетипно значение, като тази воля на Марс, който е един войн по същността си, и Юпитер, който иска да се разгърне, иска да бъде смел, не се страхува, защото по-скоро иска да опознава. Как вие се свързвате и има ли го този ресурс във вас днес, тук и сега? На 15 август ще видим и точна квадратура между Марс и Сатурн. Как ви звучи тази квадратура? На мен ми звучи като едно блъскане срещу стена. Всъщност Марс, който има пълната енергия и тя трябва да излиза напред, защото не иска да я задържа. И Сатурн, който слага границите и казва: ти си до тук. Да, това е вероятно едната трактовка, но другата е, че изключително добре може да боравим с тази енергия и точно защото е квадратура и ние й обръщаме едно по-специфично внимание, а не й даваме възможност тя да тече свободно на където си поиска, може да започне много добре да я навигираме с Сатурн. Това значи да проявим дисциплина и усилие там, където желаем. Усилието и дисциплината са по Сатурн. Говорили сме неведнъж за това. Няма да ги срещнете по Юпитер, нито по друга изключително благодатна и приятна планета. Сатурн също може да бъде благодатен, но той ще даде тогава, когато сме свършили много работа. Интересен факт е, че можете да срещнете квадратурата Марс-Сатурн в картите на военни, което говори именно за тази дисциплина. Имаме изключително мъжка енергия, воля, сила, но тя е много добре контролирана по команда. Помислете си, ако вие сте си командир във вашия живот, какво бихте искали да постигнете с тази квадратура. Разбира се, бъдете внимателни по време на шофиране, не се ядосвайте твърде много, не влизайте в сблъсъци. Ако има усещане за агресия, поработете върху нея, запишете си някои неща като мисли, като емоции, които се проявяват във вас, какво ги е продиктувало, и можете да направите кратък анализ и да забележите всъщност кога и какво натиска бутоните ви. Аспектът може да бъде много подходящ за вътрешна работа и за преосмислянето защо се чувстваме по определен начин и какво всъщност ни фрустрира така. Преминаваме на следващата дата, 18 август, когато виждаме квадратура на Меркурий и Уран. Меркурий е ретрограден, квадратурата с Уран е свързана с неочакваното. Бих казала, че много неща ще излизат наяве. Бъдете внимателни с шокиращи новини. Тук веднага искам да подчертая, че е много важно да не се доверявате веднага на това, което чувате. Отново повтарям, Меркурий е ретрограден, което значи, че съвсем възможно е до вас да стигне адекватна стара информация, но ако чувате нещо, което изключително много ви стресира, премислете го, проверете го, изговорете го. Ако е информация, уверете се, че информацията е вярно предадена. Ако е свързана с разговор, който има личен характер, конкретизирайте нещата, без да остава недоразумение във вас или в другия човек. Защото е възможно изказванията да са импулсивни, да са прибързани и да не бъдат добре разбрани. Този аспект обаче, въпреки че е квадратура, може изключително добре да бъде използван за нови идеи, за креативност, за творчество. Имайте предвид, че по Уран са тези идеи, които буквално идват докато си теглите душ и нещо щраква и в главата ви се появява картина, мисъл, която след това можете да реализирате. Съвсем възможно е да се случи нещо такова, също така да се присетите за нещо, което е изключително интересно, а тотално сте забравили и е останало някъде назад. Така че не се настройвайте за проблеми, но е добре да имаме едно на ум, че Меркурий е ретрограден и че Уран има това действие, което е
рязко от нищото. Нека да се опитаме самите ние да дадем повече свобода и да се докоснем до една творческа, даже бих казала авантюристична страна, смела, която да ни даде възможност да играем и да експериментираме повече през този ден и да стигнем до нещо друго, нещо различно, което да ни достави удовлетворение. Свободата със сигурност е водеща в този аспект и дори когато сме избухливи и не сме прозвучали по правилния начин, това е защото търсим правата си в един или друг смисъл. Преди да преминем на следващата тема, бих искала да съобщя още една новина на ретрограден Меркурий, но за тези, които може би от много дълго време мечтаят да се запишат на астрокурс, дойде време за следващия курс Астрология за начинаещи, който ще започне на 25 септември от 18:30 часа. Ще се виждаме в продължение на 4 месеца, всяка сряда от 18:30 часа до 20:30 часа онлайн по Zoom. Ще разговаряме за всички компоненти на наталната карта и разбира се как се изгражда една личност, какво трябва да знаем, как работи динамиката на съзнанието и как да разберем цялата сглобка на така наречения хороскоп. Ще се радвам да бъдете част от групата. Можете да разберете повече за събитието на Facebook страницата на Stellar Mind, да ми пишете за детайли на alex.stellarmind@gmail.com. Очаквам ви! Стигаме, разбира се, до една от основните теми на нашия разговор. Отново повтарям, пълнолунието във Водолей, което ще се случи на супер луна, изключително енергизираща луна, близо. Това поставя много голям фокус върху съзнанието ни, върху темите, които са водолейски в случая. Пълнолунието се развива на оста на Водолея и Лъва, случвайки се на 27 градуса и 16 минути. Ако имате планети в Водолей, в Лъв, в Телец или в Скорпион между 25 и 30 градус, можете да знаете, че това пълнолуние ще работи много за вас. Ще работи най-вече провокативно, естествено, защото в случая говорим за фиксирания кръст, за 4 знака, които ще бъдат силно събудени. Може да кажем, че много продуктивно ще работи за тези, които ще имат тригони. Това са, разбира се, въздушните знаци, Водолей, Везни и огнените, сред които са също Стрелеца и Овена. Така или иначе, пълнолунието в контекста на останалото, което коментирахме, идва с доста квадратури, доста опозиции. Наистина имаме много силна енергия. От една страна Водолея, който освен, че е знак на новото, на това нетърпеливо очакване да бъдем някъде в бъдещето, разбира се, на революциите и бунта и най-вероятно в самите нас ще се събуди едно усещане за революция, която трябва да направим, така че да прекроим познатите правила. Имаме, както виждате, и съвпада на Слънцето и Меркурий в Лъв. С този Меркурий трябва да сме много внимателни какво ни щуква и как смятаме да работим с него. Разбира се, препоръката ми е да не прибързваме. За сметка на това би било много хубаво през деня. Отново ще използвам идеята с записките, защото с ретрограден Меркурий нещата могат много добре да се решават на хартия. Пишете и всеки път, когато не сте уверени, че трябва да казвате нещо, на пълнолунието и на следващия ден, изобщо няколко дни след пълнолунието, докато ефекта на всичко това продължава, наред с квадратурата на Юпитер и Сатурн, пишете, анализирайте защо се чувствате по този начин, какво бихте искали да кажете на хората. Чувайки го или четейки го още веднъж, бихте ли искали да го преформулирате? Естествено, темата за лидерството също е водеща по тези знаци. Ясно е, че и двата знака искат да бъдат уникални. Водолеят иска да бъде такъв в група, Лъвът иска да бъде соло. Трябва да бъде видян от разстояние, аплодиран и да е в центъра на събитията. Другите по-скоро да му се възхищават, ръкопляскайки. Водолей обича да се смеси с другите, но колкото и да се смесва, останалите трябва да знаят, че той е различен, че той е уникален по същността си. Тази уникалност на двата знака естествено ще ни повлияе доста силно и ще искаме да се разграничим от останалите по един или друг начин. Дали това ще се превърне в нещо продуктивно, в разбирането, че притежаваме някакъв скрит потенциал по ретроградния Меркурий, или ще се превърне в едно дразнене и конфликт от сорта
логиката на ти уважаваш ли ме достатъчно и защо не, зависи до голяма степен от нас и от нивото, на което ние ще проиграем това пълнолуние. Със сигурност по Водолея трябва да се опитаме да доведем новото в нашия живот. Мисля, че преодоляването на целия този конфликт, който е свързан с толкова много аспекти, цялостно е свързан с трудността ни да се отворим към някаква промяна, която е може би в момента валидна за нас. За някой това е преместване в ново жилище, за друг това е приемане на гаджето на неговата дъщеря, което той не одобрява. За трети е професионална реализация, която не се развива точно по план. Да, нещата не винаги се развиват по план, но трябва да разберем как да жонглираме с това, което имаме в момента. Водолеят е много добър в жонглирането, защото е въздушен знак, който е адаптивен, който вижда голямата картина и който, макар да говорихме за тази уникалност, умее да създаде определена група около себе си. Какви лидери сте вие също така? Дали сте лидерът, който иска да бъде тоталният авторитет, без да чуе никой друг, или сте лидерът, който върви заедно със своя екип, който през цялото време работи хоризонтално, подкрепяйки го. Но това може да бъде пример с вашето семейство, с вашите приятели, с всички, с които общувате и смятате, че трябва да дойде някаква промяна в самия начин, по който комуникирате и по който се случват нещата. Ретроградният Меркурий ще ви върне към стари теми, стари познати, стари конфликти, може би. Сега е момента да ги отиграем по-добре. Каквото и да се случва като втори дубъл, като второ четене, това е един шанс ние да видим себе си различни. С ретроградните планети ни се случва нещо, което може да видим само в художествената литература, и то е да се върнем някъде и да си представим, че може да проиграем живота си втори път, един фрагмент по различен начин. Направете го. Ако чувствате, че нещо ви се губи, бъдете будни за дезинформация. Когато Меркурий е близо до Слънцето, може да имаме и този продуктивен момент с добри аспекти в нашата натална карта, но може и действително да има една заблуда. Затова е много важно с пълнолунието, което цялостно дава едно изостряне на психиката, едно предизвикателство как да съберем две половини от нашата психика, които са представени от светилата. Трябва да сме много наясно кое е това, което чуваме и как да работим с него. Управителят на пълнолунието, Уран, всъщност прави така наречената Тау квадратура. Можете да видите този триъгълник, който се образува. Напрегната конфигурация, но също така свързана с бунта, който имаме нужда да случим, така че нещата да се развиват по различен начин. Бих казала, че по Уран ще се появят и едни много смели и неочаквани решения, седящи някъде дълбоко във вас, или ще стигнат сега до вас като една развръзка, която може би ще се появи след пиковия момент на пълнолунието. Така че по този Уран най-доброто, което може да направим, е да се опитаме да се отворим към света, същевременно да направим нещо, което ни носи удоволствие. За някой това ще бъде нещо адреналиново, защото Уран, знаете, че е свързан с екстремните спортове. За други това ще бъде планината, защото високите върхове са свързани с Водолея. Изберете вашето нещо, но най-важното тук е да намерите начин да разпускате напрежението, да се освобождавате, тъй като Уран е свързан и с нервната система. Възможно е през деня да усещате заряд, който тече като ток. Затова мислете как да се балансирате. Самите вие знаете, както сме говорили, по пълнолунието е добре да не предприемаме действия, особено по толкова динамично пълнолуние, като пълнолунието във Водолей. Нека да бъдем по-внимателни какво и как комуникираме, за сметка на това да мечтаем смело, да се опитаме да се отърсим от егото, защото мисля, че и по Водолея, и по Уран лъвското его ще остане на заден план. Ценността ни трябва да бъде различна, трябва да се обърнем към себе си с по-реалистичен подход, трябва да се обърнем към тези аспекти от себе си, които са твърде подвластни на егото, на чуждото одобрение, на похвалите, на това да бъдем успешни по начина, по който социума ни задава, и да се върнем към свободата и това, за което наистина мечтаем.
Всъщност виждаме това и по опозицията на Сатурн и Венера. Вижте, самата ни вътрешна значимост определено е обстрелвана. Подлагаме я под въпрос. Кои сме днес? Кои искаме да бъдем? Венера е в Дева, самата Дева не вярва много в тази вау визия, каквато има, например, Венера в Лъв. Тоест, тук вероятно нещата се насочват към грижата за другите, към грижата за самите нас през целесъобразния начин на живот. Хранене, спорт, свързване с природата, които ще ни накарат да се зачетем по Венера, да се харесаме и да се одобрим. Има много неща, които ни извеждат от тази картинка на блясъка, отново ще кажа, на успеха и на аплодисментите. И мисля, че сега е момента, в който традиционно по пълнолунието ние ще се опитаме да слеем и двете половини, да намерим баланса, без да оставяме лъва извън играта. Това няма и как да се случи, защото слънцето, семенцето на хороскопа е в Лъв. Но трябва да облагородим този лъв, да му кажем, че най-вече разчитаме на него за голямото сърце, което носи. И да оставим това усещане на правота, на център на света, да се опитаме да се обърнем към другите, да чуем какво имат да ни кажат. Кои са тези неща, които трябва да реализираме заедно, дори като граждани на едно общество, като група или колектив, в зависимост от приоритетите, които са днес част от вашия път. За всеки това е нещо различно, но моето усещане от това пълнолуние е, че наистина имаме едни други теми. И някак си продължаваме да сме важни, но днес сме важни по различен начин. Това е и втория Тао квадрат или този триъгълник, който е с предизвикателни аспекти. Марс и Юпитер, които вече са в разходящ съвпад, образуват квадратури към Венера и Сатурн. Какво да правим с всичко това? Венера и Сатурн ще бъдат доста сериозно събудени от Юпитер и Марс. И всъщност, докато Венера се самооценява, Сатурн продължава да й размахва пръст какво може и какво не може да прави, и какво всъщност пък толкова много е постигнала, там се появяват и тези герои в нашата психика, които казват: хей, събудете се, давайте да действаме. Не е толкова важно кой е най-прав и кой колко е постигнал. Важно е да използваме всичко това и факта, че сме заедно, за да намерим начин да обичаме устойчиво, за да съхраним ценностите, които ни водят, за да останем верни на важните неща. Важните неща са тези, които са до някъде грижа към нас самите, истинска целесъобразна грижа, които са свързани с отговорността ни на другите, които са свързани с нашите принципи. И Венера в Дева се вълнува от това, Сатурн в Риби се вълнува от тази дълбочина, а Юпитер и Марс чакат да сбъдват мечти. Така че някъде там, в търсенето ви на вас самите, в преоценката ви и изместването на този фокус от лъвските теми към едни малко по-различни теми, които ще бъдат валидни в следващите седмици, ще видите и това събуждане. И всъщност отрезвяването, може би, от някакви други представи за вас самите, за вашия образ и какво искате да продадете на обществото, ще бъдат едно много хубаво връщане, макар и през не най-доброто усещане, че трябва здраво да стъпите на земята, да запретнете ръкави и да се борите за това, което винаги истински сте обичали, а което е застанало, може би, някъде в страни заради някаква обвивка, която сега ви е много важна. Бих искала да завърша с това, да свалите своята обвивка, защото вижте какъв хубав бисекстил имаме. Още един триъгълник, но този път това е позитивен триъгълник на възможностите. Това е конфигурация между Юпитер, Уран и Нептун. Разбира се, трите надличностни планети, които са се срещнали в небето и които казват, че всичко това и тези дребни конфликти и тези мънички вътрешни конфликти, които ни фрустрират, променят нашето настроение, и имаме един ден възход, а другия ден нещата падат леко надолу и ние сме разочаровани. Всичко това е свързано с една по-голяма картина и тя е нашето хармонизиране, което ще дойде, когато се обърнем към важните теми на деня. Тези, които изискват ние да бъдем част от един социум. Може този социум да е от няколко души за вас, може да е от стотици души, няма никакво значение. Вие избирате в зависимост от това каква е вашата ситуация.
Следвайте мечтите си, оставете илюзиите, опитайте се да бъдете автентични, да бъдете тези, които наистина желаете да бъдете днес, независимо дали това се харесва на всички. Вие ще си имате вашия малък бунт, всеки от нас ще го има. Нека този бунт ни води към добро, така както много от революциите са променили света към по-добро. Ще се видим съвсем скоро. Аз ще се радвам вие да ми пишете за вашите промени, за стъпките, които искате да направите, за това къде попадат Лъва и Водолея във вашата карта, къде попада, разбира се, и квадрата на Сатурн и на Юпитер и върху какво смятате да работите. Очаквам с нетърпение също така вашите въпроси и до нови срещи!